Та, не исках да правя това видео. Някак си всяко лято през последните години се появява някаква новина, че Cartoon Network ще умира, фалира, спира излъчване или нещо подобно. Но напук на всичко каналът винаги оцелява. Този сценарий се повтаря за трета поредна година, като този път причината за появата на тези слухове е от смешна по-смешна. Нека обясня. Виновни за цялата ситуация този път са The Animation Guild. Американска търговска гилдия, чиято цел е да защитава правата на хората, работещи в анимационната индустрия. Ако сте гледали миналите ми няколко подобни видеа, знаете, че казано с по-прост език, на аниматорите в САЩ има лесно в момента. Рекордно много хора биват уволнени и остават безработни, много от проектите, по които се работеше, се отпадат или съкращават, като например финалния сезон на Край край реката, който ще има само половината от планираните епизоди. Все повече нови анимации се правят в Европа и Азия и все по-малко работа остава за американците. И най-сериозно засегнати от тази ситуация са Cartoon Network. Едно от нещата, които гилдията решава да предприеме, е да направи всичко възможно да запознае обикновените хора с проблема, за да наложи натиск върху студията да се съобразяват желанията им. Правете до видео за Instagram и TikTok, в което обясняват следното. Cartoon Network е почти мъртъв и другите студия не са много по-далеч от него. Много от работещите в анимацията сега са безработни и продължават да са такива за повече от година. Когато COVID се появи, аниматорите можеха да работят изцяло дистанционно и продължиха да творят без прекъсване, което помогна на студията в този труден период. Но те решиха да се отблагодарят, като отпадат проекти и съкращават тълпи от хора. Защо го правят? Алчност. Големите компании правят финансите си изглеждат по-добре, като намалят разходите, защото не могат да увеличат приходите. Можете да помогнете, като говорите за проблема с хаштаг RIP Cartoon Network, т.е. почивай в мир Cartoon Network. И предполагам сещате какво е станало. Това видео е направено със съвсем добра цел и заставам зад посланието на гилдията. Наистина трябва да се бие за работещите в анимацията и това, което се случва е грешно. Без тях всички анимации, с които сме израстени и на които се кефим и днес, нямаше да ги има. Но този хаштаг, който са избрали, не е адекватен според мен. Най-малкото тъй като Cartoon Network не е мъртъв, само Cartoon Network Studios и то дори не съвсем. Имам цяло видео по темата, ако сте объркани. Да, със сигурност звучи гръмко и привлича внимание, но едва ли целта им влада разпространява дезинформация, каквото в крайна сметка се случи. Хаштага набра популярност в Twitter и много хора го видяха без да са гледали видеото преди това, заради което останаха с грешното впечатление, че Cartoon Network наистина умира и ще спре да съществува. Някои от тези хора бяха журналисти, админи на страници или просто всякакви хора с аудитория, които е хубаво да си проверяват информацията. И отново се получи една игра на развален телефон, в който първоначалното послание се изгуби и много хора останаха със съвсем грешно впечатление. Но този път самите Cartoon Network не реагираха толкова бързо и адекватно. Дълго време запазиха мълчание, а един ден в YouTube канала на Cartoon Network India се качи видео с заглавие «Почивай в пир Cartoon Network» – компилация с анимации от 90-те. Което съвсем бързо беше изтрито и предполага, че човек, който го е качил, е бил уволнен или поне наказан по някакъв начин, но да, това направи ситуацията дори още по-объркана. Чак няколко дни по-късно, CNN излязоха с официална позиция, като заявиха пред журналисти, че тези спекулации са неистинни и Cartoon Network няма да спира. Наскоро одобрихме много нови проекти и ще продължаваме да инвестираме в иновативно съдържание, което да забавлява и мотивира нашите зрители из целия свят. Истина е, че през юни одобриха рекордно много нови проекти за анимации и филми, като например нов сериал за Парк Шоу, Гъмбол сезон 7, филми 2 сериала за Adventure Time, ребута Дубата Фостър. И аз като цяло си мислех, че този път това с фалшивата новина няма да мине, защото не звучи смисъл да одобриш толкова много нови неща и две седмици по-късно да кажеш, че спираш канала. Но явно паниката надалява над логиката понякога и много от вас ви писаха или тук в коментарите, или налично, предстени за бъдещето на Cartoon Network. Спокойно, искам да ви уверя, че ако нещо такова наистина се случи, ще ви уведоми на секундата в раздел Общност и няма да пропусна да направя видео по темата. Като видите някаква такава съмнителна информация, търсете в Google повече по темата. Проверете в някой сайт, на който имате доверие. Важно е да знаете как се факт чеква, защото днес за това ще ви изложат, но утре ще е за нещо по-сериозно. Абонирайте се за канала, ако това видео ви е харесало и ако искате да продължавам да се опитам да разяснявам подобни сложни и тегави теми, можете да ме подкрепите чрез супер чат или с бутона за членство. До скоро!